Напрежение в Старозагорската болница заради неизплатени заплати. Работещите в здравното заведение не са получили заплатите си за декември. Днес лекари и сестри излязоха за кратко на импровизиран протест. Хората са притеснени от липсата на яснота, кога и дали ще получат дължимите им суми. Пред медиите от ръководството обясниха, че в мига, в който дойдат парите от здравната каса, ще започне разплащането с работещите. Заради нередовните заплати от януари до сега от болницата са си тръгнали 10 специалисти. Не знаем какво ни очаква. Имаме запори по сметките за 2 месеца. Да, това ми е ясно. С Румяна Тодорова ни казаха, че не може да подписва документи. Но това нас не касае. Нашите сметки по банките от София ни звънят и ни казват, показявайте се задълженията. Заплати на санитарите са изплатени в понеделник. Остават заплати на медицински специалисти и на лекарите. Заплати за месец декември ще бъдат изплатени след субсидия от Министерството. Това е първата част от заплатите и втората е след като бъдат изплатени надлимитните средства.